Прекарайте един ден с мен на Ани-Венчър Комикон. Часът е 9, току-що пристигнахме с мама, която днес ще бъде мой асистент на щанда на наследникът. Дени и Хрис вече са тук и отиваме към тях. Вече сме и на коридора, аз се преоблякох, тук сме с Ния, а мама е там и вече е начало на играта. Оле, 9 часа и вече е пълно пред щанда. Линчо Симс. Какво ще кажеш там? 5 секунди, след които ще разсвият тъмното ти лице, с тъмното му изражение, ще го направя с някакъв пас, ще ми там на някой търговец с 20 евро в моя програм. Спрете ги веднага! Почивам си на трона, където ми е мястото. Остават 3 часа, докато си тръгнем и утре трябва да бъдем пак в 8 тук. От 6 години си търся едно животинче от League of Legends, Поро, и най-накрая го намерих. Колко е сладък! Бях много щастлива, като разбрах, че е там. Беше последното и се чувствам като най-голямата късметлийка. Първият ден на Комикон беше успешен, вече затваряме цялата галерия и ще се видим отново утре.